Здравейте! Аз съм доктор Мария Тончева и днес ще разбием някои от митовете за пърхота, защото правилната информация е ключа към ефективното лечение. Много хора смятат, че пърхотът се дължи на сух скалп. В действителност, пърхотът се дължи на мазен скалп и прекомерното размножаване на патогенния причинител Малосезия. Решението е използване на Nizoral Care, който съдържа активни съставки, които атакуват тези гъбички и подпомага подобряване на състоянието на скалпа. Това не е така. Пърхотът може да засегне абсолютно всеки, независимо от хигиените му навици. Решението е използване на Nizoral Care, който ефективно редуцира пърхота. Много хора се страхуват, че пърхотът може да се предаде от един човек на друг. Ще го кажа ясно, пърхотът не е заразен, а се дължи на вътрешни проблеми в скалпа. Nizoral Care предлага научно доказано решение за контрол на пърхота, като се фокусира върху причинителите, а не върху симптомите. Така може да се чувствате уверени, че използвате продукт, който работи ефективно срещу пърхота. Може да бъде предизвикателство, но с правилната информация и подходящото лечение могат да се постигнат съществени резултати.